кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Да се грижим и да поощряваме грамотността сред подрастващите, тема, която има изключително огромно значение не само в навечерието на Денят на българската писменност и слово. 24 май обаче е конкретният повод за проверка на знанията, които имат по правопис и правоговор учениците от 3-ти В клас на 3-то основно училище Гоце Делчев, които се включиха в специално състезание Буквоплет. Идеята за него е съвместна на колектива на библиотеката в Петрич, на училището и се реализира съвместно с младежкият литературен клуб Евтим Евтимов при читалищната институция. Това е един от най-светлите празници за всички българи, с което се гордеем. Както се казва, ние сме дали нещо на света. И по този повод възникна у нас идеята да направим нещо по-различно, да бъде по-разчупено, по-занимателно за самите деца. Ние вече така работим и сме установили не само с училище Гоце Делчев, но може би от разстоянието, че е по-близо, ни посещават много по-често. И днес то не е да има състезателен характер, защото знаете, че децата малко натежават. Те са много раними и за да не се получи със състезателен характер, игра го направихме, състезание и игра, буквоплета, то е английски вариант на Spelling Bee, което е естествено пригодено към нашата книжовна дейност. Всеки от тях на първи етап става и си тегли билетче с правилно изговаряне на думичката. Знаете, че особено важно в началния курс, това е за насърчаване на грамотността, правилен не само правоговор, а и правопис на български език. По-нататък етапите също са много интересни. На три отбора бяха разделени учениците от 3-ти В клас при 3-то основно училище Гоце Делчев, които се включиха в състезателната игра. Предвид знанията, които показаха уверено децата, отборите им носеха имената – Многознайко, Ученолюбивко и Любопитко. Съвсем спокойно и без никакви затруднения третокласниците на госпожа Татьяна Добрева и на госпожа Елена Немчева преминаха през трите състезателни етапа на буквоплета днес. Думата, която трябва да спелуваш е сборник. С, Б, О, Р, Н, И, К. Браво! Живко, утре какъв празник честваме ние, българи? Славянската писменост. Ти ще участваш днес в състезанието Буквоплет, което е игра. Вълнуваш ли се преди това? Да, вълнувам се. Много ли се подготви? Да. Кой ви подготвя? Госпожа Добрева. Че той е празник на славянската писменост и култура. Трябва ли да обичаме българските букви? Да. Днес ще участвате в състезание. Бориса, кажи ми, колко време се подготвяхте и така дали според вас ще бъде трудно или напротив, вече знаете да четете, да пишете и ще бъде лесно? Не знам вече да четем и пишем и мисля, че ще е лесно. Хубаво ли е да се провеждат такива състезания по правопис и правоговор? Да, и е полезно за децата, защото научават повече. Утре е 24 май, ден на славянската писменост и култура. Вълнуваш ли се много, че ще участваш в празник, в състезание и игра, посветено на този празник? Вълнувам се, да. Трудно ли беше да се подготвите? Не, ние си знаем всичко от първи клас. Всеки ученик от 3-ти В клас получи грамота за успешното си участие в днешната езикова надпревара. Децата бяха поздравени и от представители на Съюза на българските писатели, които бяха и зрители на състезанието Буквоплет. Слава, слава, пеем днес вечна слава, вам и чест, ние вием днес венци, вам, о, войни и светци. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.